Здравейте, аз съм Ицко от 10 клас Увекинт, а това е моят персонален проект на тема наука. Всички процеси на преминаване между едно от едно вещество в друго могат много добре да се илюстрират от един триъгълник. Като във всеки ъгъл на триъгълника е едно от трите състояния. Течно, твърдо и безобразно. Ако вземем това купче тук и го погледнем много отблизо, това, което бихме видели, са много наброй малки частички, стоящи на едно място и треперещи. Така е. Но какво става, като ни нагреем малко? Аз взимам температурата на моето тяло и я добавям към тази на леда. И това, което става, е, че тези малки частички започват да се движат толкова бързо, че по едно време просто изкачват от мещата си и стават на вода. Ето, може да видите. Така, и това да експеримент ще сваля чулата. Така. Ето, вижте сега, като стисна и точността, бутилката сякаш се избистря. Обаче като го пусна, пак се появява гъста в нея. Значи това също, което става, е, че като стисна бутилката, цялата газ вътре става на малки капчици и се появява по бутилката. Така. Сега. Вижте, че е много бутилка. Нека сега да преминем в следващия процес в нашия триъгълник. Така. А това е по-точно от течно в твърдо. Или замръзване. В случая ще използвам разтвор на натриев ацетат. Натриевият ацетат много лесно става от течно в твърдо състояние. Само като съвсем лекичко го разбъркам. Като свършихме с обикновените процеси от нашия триъгълник, нека сега да видим малко от по-странните. И по-точно от твърдо в безобразно вещество и обратното. Тук до мен имам течен азот. Течният азот е много студен. Ще го използваме и сега след малко. Така. Първо, нека да запаля тази спиртна лампа. Така. Сега, това, което имам тук, е йод. Така. Ще взема същия този йод, но малко по-малко. Ето. Така.
Като взема този йод и го нагрея, може да видите, той става на ето този лилав газ. Много интересно. Така. Така. Но сега като го сложи в студения азот, може да видите, той пак е твърд. Може това да го повторим пак, ето вижте. Ето го пак лилавия газ. Така. Нека сега пак го сложим в течния азот. Благодаря ви за интереса към видеото от моя проект на тема наука. Надявам се да ви е било интересно.